И здравейте, аз съм Евгений, с този клип ще играем Unturned. Както виждате, днес ще играем в един сървър, който много ме кефи. И съм го направил като фаворит да мога да влизам само там, в който може, казва тук всички Last PvP. Аз, както знаете, обичам PvP-тата и гледайте как играя. Забравих да спомена, че ще има няколко епизода. Извинете, мога да се забави. Вижте тавана. Искам да ви покажа този таван, който може да познаете. Този цвят какъв е. Много страшно. Приличам с на бетон. И продължайте the game. Маля, много зомбита. Тук бъгна. Нека да отголя. И нека да колко сме. Почваме. Няма да ме хванете, тъп и зомбита, мършави зомбита, много грозни зомбита. Ай! Ще ви кажа без лайна, че сте си ви... Както виждате... Ти идваш! Майка ви! И както виждате, да не спрялбиха ме така. Кости. Ще се трепваме, бе! Аре. И това би всичко, тъй клип. Чао!